Кришна, приятели. Освободен сме на изпущане на всички предани духовни учители Шрила Прабхупада и специално на Локанат Госвами, чието божествено напускане на днешния ден. И така, нека си припомним, че няколко седмици по-късно Наротам видя един от слугите на семейството на Рагавендра да влиза в двора на храма с съобщение. Човекът отдаде почитание и след това предаде писмото. Щастлив, че е получил новина от учениците си, Наротам го отвори. Скъпи ми Гурудев, моля те, приеми смирените им почитания. Отново съм силно разтревожен и не зная какво да правя. Преди няколко дни Чанд заедно с приятелите си отиде на брега на Ганга. Един от шпионите на цар Патан го видял, докато се къпели. Знаеше се, че цар Патан е много ядосан на Чанд за това, че е ограбил много от селата му, затова шпионинът веднага му съобщил за местонахождението. Царът веднага изпратил войските си и Чанд се предал без ни най-малка съпротива. След посвещението си от теб, той придоби такова смирение, че каквото и страдание да се появи в живота му, той с готовност го приема като разплата за греховното си минало. Чанд бе изправен пред Навоба и той го осъди на удари с камшик. Дори тогава Чанд не протестира и само каза на Навоба, че е готов да понесе всяко наказание за миналите си действия. Тогава Навобът реши, че това вероятно е много леко наказание и вместо да го накаже с камшик, го вкара в затвора. Държат го в подземие, под земята и го измъчат с глад до смърт. Цялото ми семейство скърби. Опитах всички познати средства, за да го освободя, но всичко беше напразно. Много съжалявам, че ти съобщавам такава новина, но съм безсилен да направя каквото и да било друго. До кога синът ми ще може да оцелее гладувайки? О, Гурудев, какво да правя в такава ситуация? Очаквам с нетърпение твоя отговор. Твоя слуга Рагавендра Рай. Загрижен за положението на ученика си, Наротам изпрати при Навоба човек, който имаше известно влияние в неговото обкръжение, за да се опита да осигури освобождението на Чанд. Но преговорите се оказаха неуспешни. Минаха седмици без никакви новини от Рагавендра и Наротам ставаше все по-тревожен. Една сутрин Наротам чу тропот на конски копита. Той погледна пред прозореца и видя Чанд Раджа, облечен в царски дрехи, слаб, но лъчезарен, да стиза от коня си точно пред храма. Щом Чанд влезе вътре, той падна в нозете на своя гуру. Изненадан и възхитен, Наротам побърза да пригърне своя ученик. Ела и седни до мен, много се притеснявах за теб, каза той с голяма обич. Аз толкова се притеснявах за теб. Благодарение на твоята милост, Гурудев, преди няколко дни ме освободих от затвора, каза Чанд Рай. Заслужавах да тъна в затвора завинаги, като си имат предвид всичките ми минали греховни действия. Само твоята милост ме спаси от греховните реакции. Докато бях в затвора, се опитвах да си спомня твоите напътствия и това внесе мир в сърцето ми. Наротам се усмихна щастливо. Но как се освободи? Преди да ме освободят, имах възможност да избягам, започна разказа си Чанд, но избрах да остана. Наротам изненадан попита. Защо? Един ден в килията ми влезе тантрист. Той каза, че е изпратен от баща ми да ми помогне да избягам от затвора през таен тунел. Отначало бях много щастлив, мислейки, че самия Шри Кришна го е изпратил при мен. Но после този човек каза, че за да ме защити, първо трябва да ми рецитира кали мантри. Тогава разбрах, че това не е планът на Бог Кришна. Казах му, каква е ползата за мен да слушам тези мантри? Въпреки, че съм извършил много греховни деяния, Такур Махашая ме прие за свой слуга. И не трябва да слушам никакви мантри, освен тези, които ми е дал той. Кажи на баща ми, че за мен е по-добре да остана в затвора, но да остана верен на лотосовите лозе на моя духовен учител. Освен това, в затвора ще мога да се съсредоточа върху повтарянето на святите имена на Бога. Кажи на баща ми да не се тревожи. Единственото нещо, което ми причинява истинска болка е, че не мога да видя лотосовите лозе на моя гуру Махарадж. Наротам се усмихна широко и каза, слугата на баща ти сигурно е бил много изненадан да чуя такъв отговор. Да, засмя се Чанд. Той беше толкова изненадан, че я възкликна.
Какво имаш предвид, че нямаш да дойдеш с мен? Приготви се веднага. Бедният ти баща не може да живее без теб. Просто повтори тази кали мантра и тя веднага ще те изнесе от затвора. Чан се усмихна тъжно и добави. Истината е, че той не бе разстроен заради мен. Баща ми му беше обещал, че ще го възнагради с коне, дворец и село, ако ме освободи, а сега разбра, че губи наградата си. Но на мен не ми пукаше. Просто седнах и започнах да си повтарям джапата. След като загуби всякаква надежда, мъжът си изчезна. А ти как се освободи? Попита Рама Чандра. Продължих да пея песни, прославящи Кришна и да мантрувам. Чаната отговори. Опитах се да следвам указанията ти и винаги да си спомням забавленията на Кришна. Един ден в затвора дойде Наваб и извика гневно. Знаеш ли, че животът ти е към края си? Защо не полагаш усилие да откупиш живота си от мен? Не отговорих, но продължих в ума си да поставям Кришна. Това още повече разгневи Наваба и той каза. Няма значение. Не искам парите ти. Просто ще те убия, като те хвърля под краката на бесен слон. Нарутам и Рама Чандра слушаха внимателно невероятния разказ на Чанд. Не изглежда да го е направил, каза с усмивка Нарутам. Направи го, отвърна Чанд. Беше уредил един опиянен слон да бъде доведен на арената. Огромната тълпа се събра, за да наблюдава сцената. Когато ме изведоха от затвора, ми беше трудно дори да ходя, защото бях гладувал толкова дълго. Но по-изненадващото беше, че не изпитвах никакъв страх. Помислих си, има ли причина да се притеснявам? Личността, която ми е дала живот, е на път да ми го отнеме. Благодарение на твоята милост, скъпи ми Гурудев, бях готов да умра, ако Кришна поиска. Предените, които се бяха събрали наоколо, за да слушат историята на Чанд, затаиха дъх, докато той описваше премежията, през които е преминал. Нарутам склони глава, размишлявайки за силата на вярата на своя ученик. Чан продължи. Навобът се канеше да направи знак, за да пусне слона, но преди това ми даде още един шанс да му се предам и да стана мисулманин. Аз не исках да го слушам и само повтарях още по-силно святото име. Виждайки решителността ми, той нареди да пусна слона. Опитах се всячески да се съсредоточи ума си върху лотосовите тилнозе. Слонът излезе на арената, погледна ме внимателно и се насочи към мен. Очаквах смъртта всеки момент. О, Кришна, Кришна! Възкликна един от предените. Чанд погледна този предан и добави. Да, Кришна понякога действа по изненадващ начин. Отначало не осъзнавах какво се случва. Слонът, който беше само на няколко метра от мен, се обърна и тръгна в обратна посока, като махаше трескаво с глава. За миг си помислих, че съм спасен, но изведнъж той се обърна обратно и се насочи към мен, проблясвайки с белите си бивни. Отново се приближи толкова близо до мен, че можех да видя очите му кръвясали от гняв. Смъртта изглеждаше неизбежна. Но вместо това огромното животно изрева оглушително и падна мъртво на земята. Садо, садо, викаха преданите. Бях напълно изумен, когато разбрах, че това е станало по милостта на Кришна. Каза Чанд. Със сигурност на Боба трябва да е бил много учуден, Рама Чандра отбеляза. Всички бяха зашеметени, включително и аз, засмя се Чанд. Тълпата ликуваше, а на Боба се затича към мен и за моя изненада ме покани да седна до него на трона. Той ме попита за начина, по който съм убил слона. Отговорих му, че животът ми е бил спасен благодарение на милостта на моя духовен учител. Небовът отговори, че е много щастлив, че слонът не ме е убил, защото когато ме е видял да посрещам смъртта без никакъв страх, съжалил, че се е отнесъл така с мен. Той сподели, че в този момент е разбрал, че с мен има някаква специална божествена благословия, тъй като съм бил готов да напусна тялото си в името на своя Бог. Сподели с мен, че сега се страхува да ме навреди, защото осъзнава, че по този начин ще си навлече наказанието на Аллах. Трудно ми беше да повярвам на това, което ми казваше. След това на Навобът обяви «Освободете Чандрая!»
Тълпата отвърна с радостни възгласи. След като напуснахме арената, Навобът ме попита как съм успял да остана толкова спокоен и защо не съм се опитал да избягам. Заспях се и му отговорих честно, че съм обикновен човек, нещо повече, закоравял мошенник. Но моят духовен учител е толкова велик, че когато си помислих за него, преодолях страха си. Въпреки, че ме лишаваха от храна, аз се наслаждавах на святите имена на Бога и така поддържах тялото си живо. Обясних му, че не съм се чувствал нещастен дори в затвора. Чувствах се там, като у дома си. Той искаше да знае как съм успял да запазя спокойствие в момента, в който се извери разярения слон. Отговорих му, че просто съм продължил да медитирам върху лотосовите нозе на моя духовен учител. Чандрай докосна нозете на Нарутам, погледна го в очите и сърцето му преля от благодарност. Само благодарение на твоята милост се спасих от жестока смърт. Нарутам погали ученика си по главата. Ти си мой верен слуга. Дори сърцето на Нава помекна, когато чу за твоята слава, тихо добави Чандрай. Той каза, твоя духовен учител е изключителна личност. А след това ме пригърна с любов. Извика стражите си и им каза да ми дадат кон и да ме пуснат да се прибера у дома. Подари ми и няколко коня и войници и върна моите вещи. Вместо да се прибера у дома, дойдох тук в Китури, като написах писмо до баща ми и брат ми с предложение да се срещнем тук. Оставих конете и войниците си и дойдох тук сам. Каква невероятна история, каза Кавирач. Нарутам пригърна верния си ученик и го притисна до гърдите си. Рамачандър Кавирач го потупа с обич по гърба. Изглежда, че твоето растение на предаността е станало силно и се е превърнало във високо мощно дърво, предоряло огъня на изпитанията, каза той. Докато все повече вайшнави се събираха наоколо, за да поздравят Чандрая, Рагавендра Рай и Сантош влязоха в храмовия комплекс и веднага паднаха в поклон в нозете на Нарутам. С голяма радост и облегчение те прегърнаха Чанд. Постарахме се да дойдем колкото се може по-скоро, каза Сантош. Никой не можеше да повярва, че ще те пуснат, възкликна Рагавендра, но изглежда е вярно, защото виждам, че си жив и здрав. Това може да се случи само по милостта на Такур Махашай. Дължим всичко на неговите милостиви нозе. Слухът, че Такур Махашай напълно е променил прословутите злодеи Чанд и Сантош Радж в превъзходни предани и как Чанд Радж в последствие е победил бесния слон със силата на предаността си към духовния учител, бързо се разпространи из цялата страна. Благодарение на това, хора от различни части на Индия се опитваха да дойдат в Китури, за да получат даршан и послон на легендарния Нарутам Дас Такура Махашай. Какво ще се случи по-нататък, ще научим при нашата следваща среща. Шила Нарутам Дас Такура Ки Джай, Шила Прабхупада Ки Джай, Гаур Памананде Хари Харибол.